нашата комшийка, Станка. Кога дойдем, Станке? Добре заварили. От 9 дойдо. И таман на време. Сега ще пием по едно. Дешки ти? С какво плетеш? Чорапи, шушони на децата. Чорапи, добре. Ще плета. Хайде, аз ще пия едно. Добре сте заварили. На здраве си. Те с основната ракия. Бива ли е? Страхотно. Люта ли е? Миналата година рано свърши. Тая година тая децата година повече от нас пият. Пак може да свърши рано. Децата пият от нас. Дай Боже повече. Ти? Къде е твой съпруг? Няма ли го? Не, няма го. Не иде на работа. На работа. На работата иде. Добре. Виж кое време стана? Нашия муканен, още го няма нашия синковец. Някъде се е запилял надолу по Дали момици. прибрал Той овцете? сигурно ги е прибрал. Някой тропа. Той аз трябва да му кажа да съберем малко миджия, да уроним царевицата. Не бъде, бе. Къде ходиш, бе, хайбана? Бях в овцете. Къде? С овцете. Я бъде тук. Тъма на време. Пък аз мисля, че си Това бил вече е долу татко. към... Здравей, мой къмче. Как е? Много е студно. Много Така не. е студено. Колко агнета имаме? 250. 200. Голямо стадо. Дават. Ядат. Мляко. Крави имаме. Все Заповядай. така да е. От новата ракия. Хайде на здраве. На здраве. Ицо. Ами, Ицо, спазарихте ли са мама с новите работници? Да. Хубав пазар. Пак същите ли ще си останат тая година? Нашите момчета са майко. Разплатихте ли им са? Абсолютно. Напред съм дал 2 дена пазара. Добре. Както трябва, повелява всичко. Хубаво. Всичко е Ами ти уредено. знаеш ли, че трябва малко имиджия да съберем? Добре. Малко момци да извикаш, че да вземем тези деня, да уроним царвицата за този добитък, да има пак какво да се яде, за кравите там, да има тук за кокошки, за мисирки, да има какво да фърляме. Сега, аз мисля да иди да извикаш на ергените, на момици, тая вечер да се повеселим малко, имам да уточним и ще внимавам с това пиене, да не ме изложиш тая вечер. Няма, татко, имаш моята дума. Ти друг път тъй си ми казал, ама дей се смя. Добре? Я да видим, тук ли са... Не, чакай да видим сега. Малко дърва на каминката, да е топличко. Калинке! Нашата черка тук ли? Тук съм. Калинке, Да. сега искам да сложиш софрата. Сега ще дойдат ергеници и момици и да ги посрещим, моите дети. Добре. Тая хубава Добре. щерка. И хубаво да внимаваш. Добре. Да не е на Митю оня Васил човек да ходиш да ти смига и ти да му са... Няма. Да се държиш както трябва. Добре. Да не да ме излагаш да те приказват хората от селото. Няма. Ха да видим. Добре. Слагай сега софрата, нареждай, че сега ще дойдат момите и ергените, нека да ги почерпим. Добре. Всичко сме изкарали тая година, голям берекет. Нека да има. Чакай да сложим по едно дърво на каминката. Тая година горския пак ме прекара с тия дърва. Добре, пак ще така. Хайде. Така. Айде, давай Къде по-бързо, са дядна че Христо? всеки момент може Така. да дойдат. Къде са дянаха тия деца? Сега Някой вика отвънка, някой тропа. Че ли се чума някоя музика? един момент Я. са сторили. Да. Я иди да видиш те дечурлига да ни пристигат. Да ни идват у нас. Айде, Вземи сега. бъкъръс да ги посрещнеш. Айде сега ще върна. И да заключите вратата, че лоши хора има минават. Калинки, много ергени ще дойдат. Много. Ще се заглеждат по тебе. А. Такава хубава мома е работна. А,
Тя се е набелязала там някой, ама аз много не го одобрявам, ама... Давай, влизаме. Заповядайте. Сега болките да стават, да зареждат суфрите, каквото дал Господ. Имаме много хубави гости тази вечер. Здравей, моето момче! Васко! Добър вечер. Добре. Само с тебе не съм се здрависал тази вечер. Заповядайте, заповядайте. Сядайте, деца, сядайте. Нареждайте се на софрата. Топличко ли ви? Калинке, айде ставай да шеташ. Да се усукой. Момичета, помогнете на Калинка с тази госби. Сине, сякре... Татко, барем аз, като не можеш да пия, гостите да пият. Не, бакърчето си ти го държиш. Казахте нещо. Ти нали така каза? Бъди сядай вторите тук. пътки, сядайте сега да си. Не, аз ще давам на гостите, татко. Не трябва да остават без надзор. Добре. Пийни, ти си наш гост. Сядайте, сядайте. Дай една бавна песен. Айде, сега да вземе по едно сисенче. Евре, Василе! Здраве! Айде, добре дошли. Добре, наварвай. Айде, Петя. Айде, май, добре. Вземи си една бачанка. Добре дошли, добре дошли. Айде, Татко, на здраве, татко! Айде, татко, на здраве! Здраве, добре сте ми дошли! Само Франция не съгласен. Заповядай, татко! Аз ще ми да умите, не си той сам.
Синко, Да, така. ако искаш, се прехвърли пред младежите. Благодаря за оказаната чест, татко. Айде, дружина, присъединявам се към вас. Чакаме те. Ти седнеш ли ти там до младежите? Иди ние старите ще седим тук на софрата, вие седнете там всички да сте едно. Татко, много хубава ракия си направил тази Кавалджията година. наме оди изкарвайка на масата. Ами, За твое здраве, татко. айде, на здраве на всички. Да, Имаме хубави моми, имаме хубави. Станка Станка направила много хубава Четири вчетка. коча, единия ватрак беше. Сега годин да почерпим Да ви е всичко. сладко, много ви Да харесва. си жива и здрава, Станки. От бабина. Правят хората. Благодаря, майко. Това е производство на нашата Калинка. на комшийката. Защото е почнат, няма да има да си. Тук имам един гостен от Родовския край. Чувам, че много харно свириш на гайдата. Абе, харно. Опитваме се. Я ми удари един пръст. Защо се смееш? Я да видим. Да ударим ли един пръст? Той ще удари. Ама ти знаеш, татко, че аз се научих да свиря на гайда. Я не ми говори глупости. От овчар гайдар, айде бягай тук. Бай, Василе, свири, Давай. свири. На една ливада се бяхме сбрали. Онзи ден един дядо ми подари гайда. Майка знае. Ще даде. Ами нека да посвири малко, пък да го чуеш. Може да го одобриш. Заедно ли ще свирите или? Заедно ще свирим, бе. Нека почне. Аз ще отида до овцете да взема гайдата. И ще видиш. Там не е крий. Да. Мискин. Пунгенен. Мискин. Добре. Това ще... Я да видим
Твоята мила